Повече възможности за получаване на пари за реалния бизнес искат от Стопанската камара в Русе. Това стана ясно днес по време на среща между представители на местния бизнес и на Министерството на икономиката. Или правителството, предканваме го да помисли, възможно ли, как би било възможно да се дадат пряко средства на бизнеса чрез банка за развитие, чрез преки договори или чрез финансиране на успяващи бизнеси, или търсени на друг вид. Защото този вид, който се въвежда чрез проекти, ни дава възможност на реалния бизнес при нас, който е в момента, да даде бърз отскок. Предимно такъв отскок показват фирми, които са свързани с западни капитали, с западни банки или с други свързани извън нашата страна. От Министерството на икономиката са запознати с част от проблемите на бизнеса в отделните региони, но искат конкретни предложения, за да се намери най-доброто решение. Бих искала да чуя вашето мнение по няколко такива нормативни актове, свързани с административната тежест. Единият е лицензионните режими и таксите и на национално, и на местно ниво. Другият такъв проблем е синята карта, издаването и. Доколко считате, че съкращаването на сроковете ще е добра възможност за това специалисти, каквито няма в съответните региони, да бъдат търсени от чужбина, естествено при тяхно желание. Другото, което бих искала да обсъдим в днескашния ден е доколко бизнеса вижда развитието на Русе в посока на индустриален център или по-скоро на туристически и въобще какво смятате вие като хора на терен? От Русенската стопанска камера настоява държавата да предприеме мерки за запазване на мениджърите в Русе, за да не търсят по-добри възможности за кариерно развитие в Румъния.